Jinx Monks, а вие сте с моя канал. Сега, специално за вас, ще отворя няколко мегабоксчета. И всъщност, какъвто късмет ми се падне, ще бъде ваш. Само при един абонат. Не е чак толкова от късмети. И да продължаваме. Да. Също така скоро ще имам. Точно. Видяхте ли? О, нов герой, нов герой! Пожелавам ви на вас да ви се падне. Нов герой! На кое ниво имаме мисия? Ще ви на няколко нива между другото. Едно с това и да видим. И пак казвам, вашия късмет ще бъде мой. Дори не сте на лайкче, всъщност. Важно е на вас да ме забавлява, не ми дремат другите и останалите неща. Да, системата бъгва. За което съжалявам, хора, ама нищо не мога да направя. Моля се да ми се оправи, но... Бързо! Гол! Също този герой винаги съм го мечтал с картите, но почти никога не съм го имал. Примерно оригиналката де. Вие знаете предния ми канал. Дай! Биги! Точка! И да, ако искате още герой, още много нива. И да продължаваме. Да играем няколко нива тук. Да, също това ми е любимото ниво, като на Шарл Хекс и другите. Извинявай пак за изтичните шуме, просто всички са в нас и знаете така. Бъга, извиняйте хора за бъга. Давай, бъдем. Но малко първо да моля са хора. Живях. И да се надявам, че ще ми се падне нещо много. Има един шум, който винаги е получите, значи скоро наближава нов герой. Сега ще се свържим и с моя брат. Не, системата ми как мазно бългва. Ела тук да се представиш. Добър ден! Това е малкият ми брат. Виж кой нов герой имам, току-що ми се падна. Докато отварях съндъците за нашите приятели. Робота, който е адски рядък. Именно, харесва ли ти? Виж. На теб се паднаха пари. Добре. Чакай, 5 минути и ще опитам. Ще те махна и ще извикам. Приеми. За да мога аз да избирам нивата, защото искам да играем на едно ниво. Защо пак ти ги контролираш? Пуснина не искам на той. Няма да играя. Чао. Сядай, яре, идвай. И сега ще играем с малко с моя върховен брат. Тук имат, тук. Дръпни с пръста тук на зеленото, ако се качиш, ще телепортираш направо където трябва. Допри малко го играх извън кадър. И да започваме. Давай, убий. Бързо. Това си мисля, че си е много велик. Но не, ние сме по-велики, нали хора? И дори брат ми се е абонирал за Jinx Monks. Нали Стелко? Нали Стелко? Да. Защо си сърдит? Как знаете, малкият им брат е скоро и има почти герой колкото мен и дори аз нямам герой като неговите. Той има ония с количката, чак че му забрехте в името. Ама я е добър. Оставете един лайк, ако харесвате видеята с брат ми, нали брат ми.
Да. Бързо! Виж, мечка и стрелях и ракета. Тук има някой нагоре. Нещо ми каза. Обикалям. Бъгна! Пак извинявай, хора. Много ми бъгва от време на време. Не знам защо винаги като намисля да снимам. Ми се получават такива бъгове. Този е много прост. 1, 2, 3. Печеля! Между другото, вижте, имам много герой. Нани! Ти имаш ли? Кой? Този. Който аз имам в момента. Брат ми. Искам на това ниво. Бе. Сега имаш тук пари да вземеш. Чакай, взимай ги. На това. Тук. Аре да играем, брат ми. Мерси, че го смени. И да видим. Аз съм адски добър. Ако ти ми кажеш на кое ниво искаш, на това така. Хубаво. Сега ме следвай. Искам да щупиш всичките тези кутийки. Виждаш ли ги? Чупи ги. Аз през това време ще пазя някой да не те убие. Тук има един много силен. Убиха. Хвърлям си ракетата нататък. Бързо, здрави ми някъде ракетата. Не успях, умрях. Бягай! Този е за тебе. Бягай. Не се пий с този много. Трябва да бягаш от него. Аре, брат ми, ще загубим. Бягай. Аре пак. Имаме още една награда, хора. Аре да го пробваме. Чакайте, ако не тръгваме. Да отворя един мегабокс. Опа, извиняйте, че не го отворих, ама... Нов герой! Пиратката! Хора, ако ги нямат тези герои, пожелавам ви да се паднат. Пожелавам ви! Втори нов герой за днес! Имам 13 героя. А брат ми 11, между другото, да потвърдя. Ще ги разбия тези хора. Ще го направя прота. Смени на това, което искам аз, брат ми. На той. Изпратихте съобщение на кой иска. Аре да играем. Между другото, ако искате още поредици с мен, брат ми, не забравяйте да се абонирате, да оставите по един лайк. Фона. Следвай ме! Ела тук на телепорта и се качи на той зеленото. Давай. Ето телепортира на приложите. Стой тук и се скри в някой храст. Като се телепортира някой, да го спрем. Не, ходи надолу и ги убивай. Бързо. Ей, тук бързо бе, нападай ги в гръб. Бързо, ракета. Бързо. Убий ги. Убий я опремо сега. Той държи всичките им пари. Убий я опремото. Той се крие. Ей, тук. Разпиляхме го тая с ракетите. Извинявайте пак за бъговете. Мечката! Не е толкова голяма. Братска дялба. Нямам никаква кръв. Пази се от телефона. Аз убих я опино с моята супер. Пази се, има малко кръв. Изпращам ракета, бързо. Не, опер. Идвай с мене. Ей, тук е нашия се появи. Бързо.
Да го натискаме нататък. Убива! Бързо тичай! Ей натам! Ей натам към ония! Нищо че слаб. Отида да се телепортирам. Накъде отидоха? Видя ли ги? Ето ги. Видя ги. Надолу. Бързо. Малко кръв. Бързо слезе тук надолу. Бе! Що не слезе? Ох. Ако знаете, не ме съдете. Просто малки брат. Не мога да играя. Да опитаме едно ниво с пиратката. Стилян, искам да избереш тази. Да играем. Идвай. Тръгвай. Аре ми. Ми цъкай. Оф. Пак ме съдят, защото малкият брат не може да играе. И да продължаваме. Аз да седвам. Щом ще ме следваш, трябва и да стреляш. Бягам от този дето своя. Ще отиде в този портал. Той те телепортира и там горе, къде ще те убият. Опитах се да те спася, но съм много силни там. Виж моето буре. Виж бе! Виж моето стреля топчета и ги убива. Ти моето буре ли ще стреляш? Ей, тук искаш ли на телепорта да сложа бурето? Виж сега, бурето ми ще се телепортира тук. Толкова виж, бурето ми сега ще се телепортира ляво-дясно. Видя ли? Виж бе, бурето ми се телепортира ляво-дясно. Видя ли? Сега наляво, сега ще е надясно. Не, махнам го. Аз имам малко. Иначе ще да се телепортира, чули? Ще се телепортира ляво-дясно. Добре. Телепортирам се зад тях. Да помогна на нашия да убия една меч. Тук е един без малко да ме... Убивай, бързо, убивай! Ето го, тук е. Раз. Бързо, убий го. Аз имам 5 пистола. Аз пък имам 9. Кой е по-голям? Твоето ли му? Пазя другата. И да, хора, както знаете, дори може и да последвате моя брат, преди имаше YouTube канал, нали Стиляне? Да. Спечелили сме пари. Имаме почти пари да вдигнем левел на кой? Да. Пиво! Видяхте ли? Виж, аз съм с усмихнато. Колко героя? Я да видим. Тук пише 11, при мен пише 13. Мани. Майтап се прави. Искам на футбола. Футбол. И искам да съм с този герой. Аре, идвай. Не цъкай само червеното и тук, защото тук пише изход. Чули? Да се махна от битката и да дойда. Аз съм тази мечка. Добре, стоиш ли там? Бързо, аз налитам, убивам ги. Мечката е най-силната. Не най-силната. Пази ме от тази, която е зад гърба ми. Убивай! Бързо ме напая! Ко стоиш? Добре, че он ги взе топките. Моята мечка, голям ще запали. Мечката ми се умира. Бързо, можете тук, аз ги целя с моите удари. Не ги убивам сега. Един гол не бих спокойно, сега ще ми го върнем. Бързо. Пуснах си ракетата, убих я едната. Бързо. Убих я другата. Видя ли как се убиват? Бързо, тази има балон. Бързо трябва да убием. Бързо.
леко случайно си изстрелях топката. Защото не мога да се би. Умрях, бързо пази. Трябва да пазиш. Пази тази топката, бе, роста. Няма да вкарат. Беше на ръба да вкарат. Чакай ме. Чакай ме да се живия. Отивай да пазиш ония с топката. Трябва да го пазиш да го стигне жив до вратата. Трябва да повързаме и те ще победят. Бързо, стреляй, пази, бързо. Убий тая. Умях. Нашия приятел ще... Без малко да загубим. Добре, че я фаля. И изпратих на Роста. Тя сега е затапена. И умрях. Мечке! Убий тези... Не, трябва да бяга. Бяха ни. Защо не ходиш с они други? О, ужас. Дайте ли хора? С кой герой ще играе тук? Стая. Вижте само как ми бъгна, сякаш прави замисъл. Почваме. И я да видя. Вече снимам от 16 минути. Мисля малко да подключва видеото, надявам се. Но все пак оставете един лайк, защото благодарение на вас спечелих много яки герои. Ама наистина. Пуснах супер силата, която ми дава патроните ми да са много силни. Убихме. Не. Идвай тук, идвай. Една ме уби, тук един си стопката и смисля, че не го виждате, обаче като си стопка се вижда. Отивай да му помагаш. Не ме чакай. Да си включва ли супер силата? Включвам си я. Тя ми дава да стрелям по-мощни патрони. Бързо! Тази пиятка трябва да убием. Не! Аз спасих топката и в момента бягам да им вкарам гол. Бързо! Цели се сам, така. Бързо, тук. Как изджигарих. Вече бате на най-яките кадри. Тая е много проста. Бързо, без малко да вкара гол. Машинки! Умрях. Аз съживих моята машинка. Виждаш? Да, това е добре между другото. Ама трябваше да се живиш пред вратата. Нищо, оставям само един мощен удар. Но тя ще ни пази тук нас. Бързо, пуснах си супер патроните, бързо! Брат, бате, толкова. Не, убихме! Бързо ходи да вземеш топката, бе! От онзи. Чифлик такъв. Папунгер. Всъщност госпожата ни се обиждала с приятелките, като е била малка папунгер, а накрая се оказало, че папунгера е наистина много красива птица. Тъй ако ние знае тази история. Ти беше много яко. Чакай. Да се появят всички и ги убивам с един крушум, 1000 зайка, как се казва. Тъй не се казва. Не, вкараха ни 1-1 сме. Последния рунд, кой ще победи, е важно. Бързо. Тази убиваме с чифлика на Байгошо. Възстанових се. Бързо отивам да ги бия. Се някакви яки от новите Star Power, който не е даден между другото. Поне това... Аз съживих машинката от педе. Бързо, удрям с всичка сила. Да пази. Аз взех топката, така. Подавам я точно всичко е точно, защото също прави кекс. Това беше Нова машинка. Нова машинка, съживих се, бе. Бум! Само как мазно ги размазвах, Мазен Джунер, бате! Готе рате, северате Фераре! Чакай да ги убиме. Бързо е! И как ги размазах. Последното време! Бързо! Стреляй нататък! Бързо! Опитвай се да...
Ти вече го определя компютър. Ние! Уху! Каква размашна победа! И мисля това да е за днешния епизод Junksmonks. Благодаря, че гледахте. И до следващия